Крачиме бодро от партизанска песен към Мазалат. Хижа Мазаляк. Че са тук да видим на къде сме. Имаше нещо. Съберем колко може повече хора на ехо. И това е. Сега най-младият участник е там, ще имаме тая година. 15 годишен ли беше? 14 годишен. Да, така. Ама понеже има по-такъв, по-луд баща и... малко малко го е тормозил. Колко е разликата? Разликата в... До най-възрастния. Кажи ти колко си и ще ги сметнат всичко. 14 годишен ли? Да. Кажи ти колко си? 55. Срам, ма е. 60. Да, бе, да. 76. Браво, е. Браво. 76-та карам. Браво. 76-та карам. Ама разликата са. Още много. Еми, ми още 14, какво прави? Една пенсионна възраст за мъжете, кажи речи. Та така, друго какво да ви кажа, друго, друго здраве, дано да няма контузии и така. Сега не, няма да се преобърне света, ако някой не стигне на ехо, здравето е по-важно. Сега, до година, поне още 3 години ще го има похода, най-вероятно и повече, така че аз не съм привърженик на всяка цена нещо да се направи, ако не става, не става се. Ще готвиш наследниците. И така. Ето най-младия и най-възрастният участник на 124. Най-младия на 14, най-възрастният на 76. Браво! Благодаря на най-младия. Благодаря и на най-стария. Възрастът се казва не стар. Нищо. Другия път така ще кажа. По-добре ни на вторият. Искам да знам. Добро утро. Да, разбрах, че сутрата като станахме. Те, дето сме отзад, не бързаме. Хайде, тръгнахме по пътеката след Мазалат. Терим нагоре към Русоватеца. Катерим е Русоватец, за сега времето е с нас. Има облаци, което е хубаво. Изгрева беше там някъде отзаде. Резерват пеещите скали сме, по духа обаче не пеят. Там отзад изгрева, слънцето се подава леко. И караме нагоре към Русоватец. Слизаме от връх Русоватец. Там в ляво е големия кадемлия. Его Боби надолу върви. През хвойните посоката жена. За сега времето е с нас, прохладно. Ботев е малко в облаци. Да видим кога ще ни вали. И колко. Муу, кравички, муу. Дека се чешат тия. Ей. Теленце. Му. Ето там не е ли по-добре? Пресичаме рекичката под тъжа.
По принцип няма чешма в района, ако трябва да се сипва вода, се сипва тук от тази река. И сега почваме изкачването към русалийските гробища. Юрушка Грамада, най-дългото за деня. Около 700 метра денеглация наведнъж. Има много боровинки по трасето. Точно са станали готови. Искаш ли? Блубери. Лапи ги всичките. С това няма проблем. Mm-hmm. Ето тук катериме над хижа Тъжа, най-голямото изкачване. Това е пътя за колелата. Ние караме напряко и нагоре към Юрушка Грамада. Навърх Юрушка Грамада сме. Направихме най-дългото и стръмно изкачване за деня. Сега ето го връх Ботев отсреща. Ще спуснем към заслон Маринка. И после има стръмното изкачване към Ботев. Времето е добро. Не е много горещо. Подухва ветрец. Идеално. Да видим само колко ще ни вали. Спускаме към заслон Маринка. Ето го връх Ботев. Колко близко изглежда, ама няма как напряко да се мине. Ето, боби железото. На вашите екрани и красивия Балкан. Катерим от заслон Маринка към Ботев. Стръмния наклон. Долу виждате Маринка, къде е в далечината. И облаците са натиснали. Приближаваме връх Ботев. Останаха няколко минути, кончетата. Сладурчета. Ето го върха. Траверса за сега е спокойно. Облаците са от юг. Ще видим какво ще се случи. Долу гърмеше към Калофер. И Тъжана. Сутринта. Излязохме на връх Ботев. За 5 часа и 58 от Мазалат. Боби машината. Къде е за това заслон? Къде си минаваш? Ето тук надолу. Да. Където се прехме преди снимки с надписа Връх Ботев. Няма го вече. Но върха си е тук. Сега отиваме към заслона. Облаците превземат Ботев и заслона. Ама и нас превземат. Добре, същото. Видимо от заслон Ботев към Мечия Чал. Поразбуха се северняки облачета. Преминават. Зад нас има един буреносен. Да видим как ще го отнесе и на къде. Какъв ще ни е късмета. Зад нас е този огромен буреносен облак идва. Да видим какъв ще ни е късмета. Дали ще ни заобиколи или ще ни удари. Тук е цяло стадо, само бели крави. Много интересно. Явно са ги заплодили. Една и съща схема и така порода. Отдалече изглеждаха много яко. Яко скакалци в краката ни. Направо рояк. Какво става? Всяка е където погледнеш е само бяло. Да, и мирише странно, като си вътре в облака.
на озон някаква миризма. Слизаме жълтеца. Тук е малко технично. Его траверса, къде трябва да минем алпийската част. Първите ръмбави са кръстците. И след това е Купена, ама Купена е в облаци в момента, не се вижда изобщо. Тук е най-забавната част от целия маршрут. Сме на някъде на 27 км вече. С към 2000 деневилация набрана, даже малко повече. Красота! Минаваме под Костенурката. За сега времето е с нас. Прохладно, облачно. Гърмеше някъде на юг. Сега се успокои. Да видим дали ще ни се отвори късмета да ни размине на траверса Грамотевичната буря или не. Ще разберем малко по-натам. Пред нас са кръстците. Сега ще ги катериме. Там си е гадно. Малкият и големия кръстец. Наближаваме кръстците. Малки голям кръстец. Там е една така забавна част от траверса. Минаваме през кръстците и се насочваме към Купена. Гледката от кръстците е невероятна. Приближаваме Купена. И терена става по-тегъв малко. Качваме се към Купена по въжете там. Логиката ви. Това са източните въжета. Отслезем по запад. Предпоследно въже до Купена. На големия Купен сме. Обаждат се грамотевиците, ама са от юг се днеска цял ден. Ето ви е там, но не дойдат при нас. Правим малка почивка и продължаваме нататък към амбарица. Дойдохме ето го тук. Слизаме от запад на Купена.
Някой е вързал въже. Не стомане, но нормално. Боби е напред. Това пък въже за какво са го вързали. Тук помниш ли как става? Там трябва да се обърнеш наобратно. Да. На рапел. Давай, давай. Пускай надолу. Не, не, не. От другата страна въжето и направо си пусни краката и слез. Да. Е така. Пускай сега надолу. Ето имаш къде стъпиш. Още, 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 още. А, ето, да. Мабе отзад скалата не се удариш само. Хвани се зад скалата отляво на тебе. Ляво. Не, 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 от другата страна. Отсреща. Отзад. Ляво. А, така. С ръка мога да се хваниш. Айде пускай, не. Ти си долу. А, теми. Навръх амбарите сме. Тук за слънчето. За сега ни се разминава дъжда и бурята. Което е добре. И е прохладно време. Залеза наближава. Ние вървим от Орлово гнездо към Беклемето. Като виждате слънцето, ще скрие. Има още 18-19 км. Към 2 през нощта. Вероятно ще стигнем него. Най-голямата изненада за деня е, че... Аз по кое време минавам? Има диня. После 9 часа на Беклемето. Специално за участниците. Обаче страхотно. Да. Е, това е, като се каже мазалат, ехо, за това става въпрос. Всички идват. Много благодарим за динията, направо ни спаси. Че е да резна още. Вървим от Беклемето. Пристигаме на хижа Коза стена. Вече около 12 през нощта. Имаме още около 2 часа до ехо. Не слезам долу за седмището. А къде? Що? Ще мога, обаче... Само като посвитиш. Там не можах да го следам. Ти изключва ли се? Да, на Туистов. А, добре. Там мога да стигам. Айде за обща снимка. Тони, ти ли е? Оттам ли? Еме, защото да се хване и умрука, мисли. Защото е оттам, като снимам, се хваща и умрук. Казаха да даваме телефоните? Еми, давай, ама ако се заключва, не знам. Аз ще кажа какво е кафе. Заключва се. Лъчо, Лъчо, айде бе! Значи, като го щакнеш два пъти. Добре, чакай да се съберат. Айде, нареждайте се.
Красота. Стадото. Няма така гледка другаде. Аз какви готини ругае. Това е черно едното. Сърничките в клисура. На Тео,